Продължаваме с ремонтните дейности на Одеса. Днеска разрушаваме тази част от покрива. Момчетата не спират да работят всеки ден. На обекта е доста шумно, обаче чакай сега да изглежда. Трябва да тази така се работи. Не спираме. Вече втори ден разчистваме покрива. Смятам, че до още един-два дена ще приключим и вече започваме да го изграждаме. После продължаваме с покрива на основната къща, с ДК-то, с ела и накрая с общите части. Елата слезем и додолу. Да видите какво се случи. Ето вече тук всичко се разчисти. Аз ще слезем и додолу. Нали няма типове? Не, няма. Каже на момчета да спрта. Не. Ние няма влизам. Само да видим какво се случва. Тук. Айде да бягаме, че ще ни удари нещо. Тук е бая опасно. Абонирайте се за канал. Абонирайте се за канал. Най-големия ми фен. Тук. Яко събачка. Днеска е доста шумно, затова няма да продължавам видеото. Утре ще ви държа в течение какво сме направили.